редовната ни рубрика Сутрин на село 2 пъти в месеца ви показваме как започва денят в различни села в България. Тази седмица няма да се отдалечаваме много от София, ще посрещнем утрото в село Мрамор. Сутрините на село определено започват доста свежо. Имайте предвид обаче, че ако живеете тук, трябва да станете поне половин час по-рано. Да има време колата да загрее, за да стигнем до София. Ако имаме късмет, да запали. Или пък не. Оставаме на село. Мрамор е село от градски тип, част от район Връбница. Тук живеят малко под 2000 души, повечето от които учат или работят в столицата. Вероятно, точно за това сутрин спирките са пълни с хора, които чакат двата автобуса, водещи до метростанция Обеля. А има и такива, които също чакат, но не автобуса, а топла баничка. Как започва сутринта на село? Нормално. Това е единствената баничарница преди столицата. Тук преди работа закусват хората от Мрамор, Доброславци, Балша и Житен. Сутринта с вкусна баничка задължително. Училището в Мрамор събира най-малките ученици за първите часове. Тук учат повечето деца от близките села. И ако в центъра на София животът започва да кипи след 10 часа, то на село нещата стоят по друг начин. Стефан не помни някога да е спал до късно, защото работа има далеч преди изгрев слънце. 68 крави чакат грижата, която им се полага. Ставаме в 5 часа, почистваме, нахранваме животните, издояваме ги и то става 7-8 часа и до обяд почиваме. Това почва всяка сутрин от 5 часа и всяка вечер свършва от 10 часа. Ако ражда крава, ако е болна крава, ако при такива случаи нема нощеска, нема днеска. На 6 часа или на 4 часа лекарства слагаш и се занимаваш. Близостта на село Мрамор с София има и плюсове, и минуси за бизнеса с мляко. Хубавите са му, че сме до София. Има пазар повече. Лошите, че е много пренаселено движение, работи. Не дават крави да гледаш, не дават крави да пресичат пътя, не дават такива неща. Но от друга страна е по-добре от провинцията, защото има пазар на стоката по-добър, отколкото в провинцията. И при кравите, както при репортерите на сутрешния блок, денят започва рано сутринта към 5. За съжаление обаче, ние не може да се радваме на такова внимание, на каквото се радват кравите. Те закусват, после се грижат за тях и пак идват тук в обора, където отново им се полага закуска. Както в почти всяко село, и тук животът се върти около центъра. В местната сладкарница намираме Руска Дросева, експерт в шопския характер. Първо сутрин се храна животните, идвам на кафе, обменям приказки с другите баби, новини, каквото има. Разбира се, вече животните намаляха, малко са хората, те са един-двама тук в селото, защото хората си направиха хубави дворове с градинки, с много цветя, хубави къщи и за това и те се научиха налесно. Докато бабите научават новините на чаша кафе, денят започва от рано и за Рамо и неговите инатливи магарета. Как започва сутринта на човек, който гледа 3 магарета? 3 магарета? Първо мисли за тях през нощта, защото не се знае, могат да се закачат нещо, да таковат, дали ще оцелеят, защото са трички. И веднага сутрин това ми е в акъла. Изкарвам ги, пасат, вечер пак ги мислим. Дали ще изкарат дена, разбира, защото има лоши хора. Разбирате ли, могат да го отмъкнат това манекото като нищо. И го мислим най-много него. А то колко е голямо? На месец и 3 дни. Може ли да ни ги представите магаретата, да знаем кое как се казва? Това се казва Галя. Това е майката на Цоки.
А това е пък Мартинчо. Той пък баща на Цоки. Вярно ли е, че магаретата са глупави? Не е вярно. Много са хитри и умни. Хитри и умни. Не глупави. Глупави не мога да кажа. Отскоро до селото се стига по нов път, който минава над северната тангента. Тази нова придобивка за едни е радост, а за Рамо и магаретата му – изпитание. Нали, направиха новия мост и ги е страх от магистралата. Вече е умно магарето. Нали? Защото то се качва по моста, обаче гледа надолу. Разбирате, да не ги удари, а колите са, знаете магистралата къде. Значи като спре и тръгване няма вече. Мрамор. Село, част от града, събира в своите сутрини забързаното ежедневие на столицата и спокойните, но натоварени изгреви на провинцията. Вероятно, това е отлична комбинация за балансиран старт на деня.